Ето е рибката. Сега ще ви обясня как и на какво я хванах. Много готино монтажче, което си го измислих точно преди откриването, защото ми казаха, че рибите ще са трудни. Хоп, пускаме рибката обратно и ви обяснявам. Първо имаме тенкарска кука на Owner. Така стартира монтажа. Ето го, тенкарска кука на Owner. След това съм сложил Stonefly. Ако не иска на Stonefly, ето ми го тук сетчето. Ако не иска Stonefly, слагам ето от тези белите на Нико. А ако не иска и на тях, слагам ето от тези черните, които са под 3 см. Имам го и с хайверно топче, по някой път това е доста ефективно. Имам го и с другия Stonefly, надявам се съвсем скоро да ги поръчам. А когато не иска такива дребни, по принцип тук специално на Огоста се хранят рибите с гамароси и затова избирам такива Stonefly-чета с волфрам. Ето и това червей на Нико също дава добър резултат. Ето ги как изглеждат монтажчетата. Малко е скубърджийската схема от Дунава. Вижте, тук съм сложил 3 улова. Уловцата ги сменям според вира. Ако е по-бавно течението, слагам едно. Ако е по-бързо и иска да потъне и е по-дълбок вира, както е в случая, тук имам 3 по 0,3 грама, реално няма 1 грам, но въдицата Rocking Force е достатъчно чувствителна, така че да ги усети тези уловца, много добре ги поднася и усещам абсолютно всичко. Това поводче е направено 0,16 мисля, че беше, да, 0,16, а основният флуорокарбон е 0,20. Това винаги трябва да ви е по-тънко. Сега ще ви покажа, това са дет се вика дунавски схеми от скубърлъка, си ги знам още. Се реди веришка. Така максимално презентирате добре, един вид на дропшот или нещо подобно, или от водной повадок. С тази разлика, че тук си правя едно кюбче, с което си сменям. Така че ако искам воблер, слагам воблер. Много бързо се сменя, няма нужда да си го превързвате, да го вързвате на основната линия и съм си направил 10 на такива монтажи. Ако искате, мога да ви направя на вас една такава кутия, специално с силикон и Нико, която да може вие така бързо да си монтирате с няколко повечета, директно с такава кутия на Golden Catch. Много са удобни и не са скъпи, 10 лева. Ще ви направя такъв бокс за мнителни пастърви. Това, както му викаме, е спасяване на капото. Разбрах, че пастървите са трудни и заради това сложих точно този монтаж. Си го измислих, не съм го сложил, направих си няколко. Тествах го преди да дойда тук на Огоста. Изтичах, имах удари на воблерчета, откачане, подгонване на блесни, виждах една 40-ка, мятах и какво ли не, абсолютно нищо не искаше да вземе. В момента, в който пуснах това монтажче, само че там беше едно лово, защото вирчето беше една педия, както мина покрай нея, директно го захапа и го отвя. Ето и снимката, бяхме с сина ми и тогава видях, че този мой монтаж работи. Така че ако искате, може да си го поръчате, а може да си го направите и вие с всякакви силикони. Общо взето е това. Много ме кефи да лова на воблери, обаче когато не искат на нищо, когато деца вика, дори и мухарите не ловят. Вчера бяхме тук, аз срещу един мухар бяхме застанали. Това монтажче сработи повече. Не за друго самия силикон е много мек и много естествен и овкусен. А е поднесен по още по-естествен начин, отколкото е нимфата, защото е на free fall. Дет се вика свободно падане. Стига толкова обяснения, отивам да ловя, след малко ще дойдем пак тук да снимаме някоя красива рибка. Хора, дори една смяна на уловце, сега махнах едно от тези двете и веднага имах удар. Веднага даже ми скръцна аванса, мисля, че беше голяма риба. Просто промяна на тежестта, разместване на уловата и веднага удар. Трябва да експериментират. По-леко, по-естествено и веднага удари. А преди това изтекох 10 пъти. Ога! Ето я пастърветката, както ви казах, веднага от смяната хванахме рибка. Много красиво пастървенце. Това беше голяма риба, направо ме скъса. Ужасно, ужас.